всичко докато сгиб. Аз съм една. Ще продължа това Майнкрафт. Сървър. Как ме уби? Не знам. Бе се накъде да ходя. И спрям за малко клипа, то бъде на база за готове. И здравейте, аз докато бях на пауза, обладах малко така 16 айвен. О, дънжън! О, ес. Ти си дънжън. Кой има в честа? О, хлябче. О, 2 айвен, печен. Лапто е да беше нещо пояк. Добре, тук се води тук. Знам къде е, просто дам само надолу. Не съм клиднал, наистина намерих айвена, просто трябва да е на пауза за малко. Направя път. Ето дори вижте, че много малко ми остава да ми свърши клипата. Али се звука. Точно тук. Ще се връщам в къщата, ще дай сега да намериш. Откъде се остава така? Да съм да го печа. Тя има ли изобщо? Мисля, че трябва да има. Не съм хабил. О, супер. Стига се да му ползваш. Лътка му това меч. Ай, да се го сложа. Чакай. Добре, тъмно е, значи се... Ох, ще разпъв тип. Да го нарежи, вземем си или това стане. И потом да спия, съм да взех. Лап, или че... То съм мисля би продължа. Продължих клипа. Ти трябваше едно нещо да направя. Ей, ти си лъжеш, бе. Трябваше да говоря, не да направя. Не може да говори. Не мога да говоря. Да, боли му устата. Трябваше просто да говоря. С някой. Айван съм. Е. Не. Когато се разправям Айван Кърки и един Айван Меч. Къде да направя Айван Меч сега? Не знам колко. Кажи ми. Ай, сега с Айван Меча ги разкатах и по Айван. Бързо се развивам. Вие как мислите? Теби. Какво мисля са? Какво да мисля за Майнкрафт? Кеф има. Може да ма кеф или не? Не се ми кажеш. Да се видим. Няма да спирам клипа. Спокойно. Yeah! И вземайване и спирам епизода, защото той остана... О, чакай малко е. Този епизод е 21:04, 21:06. Какво? Аз 3 минути съм снимал. Не, няма да го спирам всъщност. Не 3 минути. Някой ми писа или нещо там. Нещо на клип. И клип се е качил или не знам.
Добре, имам вече Iron кирки. Трябва да взема и Iron кирка. Ай, ще се гледам. Ай, Да се гледаш, бе. ти много дълъг стана. Да, много дълго. Да бях станал с поне дървения меч да го бият. А какво пускаш? Намали малко, е. Намали малко, какъв е този смешен клип. Това са най-краткия клип. Много кратък. Мисля, че няма да ви е харесва толкова кратък. И чао!